Alcohol. Паметната Божия рабиня Петя Новопреставлена, за нейния покой и тишина и блаженна памет на Господа да се помоли. За да и се пусни всяко волно и неволно прегрешение, прощение на греховете, нека сами себе си и един привезене си живот на Христа Бога да отдадем. С който потъпка смъртта се сипа дявола и подари живот на Твоя свят, сам Ти, Господи, упокой тази душа. Не почива до Твоя рабиня, Петя, но представлена в място светло, в място злачно, в място прохладно, където няма никаква болка, скъп, печал, разбишка. Всяко съвешение, което е сторил разуми, дел или мисъл, прости като благ и човеколюбив Бог. Тъй като Петя, но представлен на Христе Боже наш. Без власна и без дихана, заплачете.